Здравейте, приятели! В това видео ще ви разкажа накратко и ясно най-новата информация относно Dacia Bigster 2025, нейните мотори, задвижване, разход на гориво и комплектации. Нека започнем с моторите. 1,2 литра, 130 конски сили. Това е бензинов турбо с мек хибрид от 48 волта. Наличен е с механична трансмисия и внимание! Както с предно, така и с пълно задвижване. Разход на гориво – около 6,1 литра на 100 км. 1,2 литра, 140 конски сили. По-мощната версия, но само с предно задвижване, също с механична трансмисия. Разход – около 5,5 литра. 1,2 EcoG 140 лошадиних сил, бензин плюс газ, LPG. Двутипно гориво за тези, които искат да спестят. Газта е по-евтина, а разходът е само около 5,6 литра на бензин или 7 литра газ. И най-икономичният хибрид 1,8 хибрид с 155 KSXA. Това е пълноценен хибрид, както при Renault Austral. Автоматична трансмисия, много плавно шофиране. Разход на гориво само 4,7 литра на 100 км. Какво с задвижването? Повечето версии са с предно, но ако искате Bigster за всички случаи, вземете мотора с 130 конски сили и пълно задвижване. И, разбира се, комплектациите Dispo или Essential базово ниво, минимум, но надеждно. Изразът «златната среда», оптимален набор от функции, Extreme или Journey, пълен комплект, мултимедия, асистенти, стил. Кой Bigster е най-подходящ за вас? Напишете в коментарите, а ако ви хареса, дайте лайк и се абонирайте. Ще се срещнем в следващото видео.